Доктор Йорданов, в началото на всяка година правим равносметка за отминалата. Какво показва 2014 година за отделението, родилно отделение в многопрофилната болница на Добрич? Добър ден на вас и на вашите слушатели и зрители. Изтеклата година можем да кажем няколко цифри, които са любопитни не за толкова на обществеността на град Добрич, като здравен контингент, който ние обслужваме. През изтеклата година имаме 1116 раждания в нашата болница. На информацията от други лечебни заведения, където има драстичен спад на раждаемостта, при нас не се очертава такъв. Това е, можем да кажем с задоволство, че колектива, който работи в АГ отделението, който ръководя аз в момента, отдаваме и на нашата загриженост. Определено, тъй като конкурентни звена са налични, във Варна има и частни заведения и така нататък. В този смисъл ние се стараем да окажем качествена и съобразно медицинските стандарти АГ помощ на населението на град Добрич и областта. Към цифрите да се върнем, имаме от 1116 раждане за изтеклата 2014 година. Имаме 13 двойки близнаци, родили жени по две бебета. Нямаме някакви тежки осложнения на раждане, на гинекологични операции през изтеклата година. Нямаме тежки осложнения и по отношение на новородените, на бебетата. А колко са момченцата и момичетата? В нашето отделение приблизително стойност е 50 на 50 се разделят. С 0,02% превишават момчетата, но това е незначимо отклонение. Другото, което да подчертаем, е в нашето заведение 34% е процента на родилите жени с пооперативен път, с секцио. Това все пак естествено. Един нормален процент за страната в съвременните условия. Можем ли да сравним новородените от миналата година с предходната и дали броят е завишен? Ние имаме понижение и ние на броя родили жени в отделението, с около 30 жени са това, но на базата на 1160, 30 е сравнително нисък процент. В последните 4-5 години ние се задържаме около 1100 и няколко раждани. И затова казвам, че ние задържаме една трайна тенденция на раждаемостта за Добрич. А каква е била най-малката, на каква възраст е била най-малката родилка? Това са любопитни факти. Любопитни факти. Най-младото момиче, което роди при нас, бе на 13 години, най-възрастната бе на 42 години. През изтеклата година имахме жена, която роди 10-то бебе. Да, това са предимно малцинствено население. 13-годишната родилка взе ли бебето или... 13-годишната се го взема по отношение на това за изоставените бебета, актуален въпрос в цялата страна. Не мога да дам цифри точно колко са изоставени, но определено в нашето болнично заведение имаме намаляване на изоставените деца спрямо предходната година. Имаме създадени комфортни условия в отделението, една диференцирана стая. Трябва да подчертая с помощта на фондация Лумус. Те го заведаха, така че се чувстват комфортно както и персонала, така и близките на младото момиче, което е родило новородено бебе. В тази стая ние даваме информация, извършват се беседи и целта е да свалим този процент на изоставяне. А дали създадената стая за семейна подкрепа е изиграла своята роля? Това беше септември месец, ако не се лъжа, за толкова кратък период в намалене броя на изоставените деца. За такъв малък период не можем да дадем данни, че имаме определено намаляне на този процент, но пак ще кажа, че това е благодарение и на грижите на колективите, които работят както в АГ отделението, така и в неонатологично отделение. Имаме плюс това и помощта на социалните работници. Имаме определен човек, който работи предимно в тази област и се агитират. Това са млади момичета, които са с неизграден характер, можем да го кажем. На лице са и битови там неуредици в техния живот и семейства. Но което е грижа от наша страна и ние се стараем да
полагаме максимални усилия в тази посока. Наличието на подобна стая, неимоверно просто това ще допринесе все да повишим този процент, който говорим. Какво споделят майките? Каква е основната причина, поради която изоставят бебетата? Факторите са много, те са комплексни. Като се започне от социално-економически условия, битови условия, култура на населението, здравна култура, да го наречем. Тая разкрепостеност, която е във връзка с демократичните промени, започнаха да се водят много рано полови контакти, липсва агитация и информация на младото население, предимно в етническите региони и етническото население, липсва информация за предпазване от бременност. Преди много 20-30 години се водиха лекции, в училища се изнасяха лекции от акушер-гинеколози, именно да се повиши тази здравна култура. Определено не само здравната култура е причина за налични такива раждания на момиче, ражда дете. Но тук са на лице вече и отношение на обществото, на родители, на всичко. Дава се отношение. Комплексни са факторите. Казахте, че възрастта на започване на сексуални контакти падат. Каква е тя в момента? Затова нямаме точна статистика, но определено след 13-14 години започват да се, большинството от момичета на тази възраст започват да имат полови контакти. Не можем да кажем точна цифра. Определено това е снижи се възрастта, на която се започва първичния полов контакт при момичета, и то не само при малцинствените групи. След българското население определено също има снижаване на тази възраст, но тук определено има роля и влияние отношението и на родителите, грижите за децата спрямо родителите към техните си деца. Дали обаче им се повиши информираността относно предпазване от бременност? За съжаление, считам, че тази информираност не се е повишила. Независимо от наличието на интернет, данни, откъдето могат те също да черпят информация, но интернет е това една система, където младите влизат, получават определена информация, но там се получават и неправилни данни и неправилни сведения в някои случаи. Това подчертавам, че грижата е на обществото, на обществени институции и на родителите основно. Да се върнем на новородените бебета. Преди години така сериозен беше проблема с недоносените. Дали той стои на преден план и сега? Определено това е един проблем, който ще съществува вечно, може би, в медицината и в акушерството и гинекологията. В нашето отделение за последната година имаме намаление на процента на недоносени бебета. В момента за 2014 година той е 11,4% от всички новородени са недоносени. Можем да кажем, че има завишаване на възрастта, на които раждат децата определено родители. Тоест, средната възраст, имаме завишение специално в българския етнос, се повиши годините, когато започват да раждат жените. Средната възраст между 27-30 годишна възраст. Това е средна възраст, докато преди 10-15 години имаше един бум, когато масово раждаха жените още на 18-20 годишна възраст. На това ли отдавате намаления процент недоносени? На това и на грижите, които се оказват от колегите, които се водят женска консултация, да. Имахте проблеми с ковиозите. Как стои въпроса сега? Мисля, че в момента са задоволени изискванията както по клинични пътеки, по стандарти, и колегите в неонатологично отделение разполагат с необходимата техника за справяне с подобни ситуации. Да, определено, значи в нашата дейност и работа постоянно изисква актуализиране както на апаратура, на техника. Предполагам, че няма да им са излишни и допълнителни ковиози, но за момента знам със сигурност, че разполагат с необходимата техника. Колко бебенца са родени от началото на 2015 година? Днес сме вече 6 януари. Днес е 6 януари. Към днешна дата са родени 5 бебета. 5 новородени имаме от първи насам. Вчера кмета на града се срещна с майката и с близнаците.
първите бебета на Добрич. Кое е обаче първото бебе, родено в многопрофилната болница? Известно разминаване имаме. Не от наша страна, просто трябва да се тълкува всяка една дума. Значи, първото новородено бебе е момченци от Тервелска община, на майка от ромски произход. Така, това бебе е родено на първи, около 10 часа преди обяд. Първото раждане на жена от община Добрич, е Елена Йовева се казва, това е медицинска сестра, която работи в нашата болница дори, и тя роди, това са първите бебета на община Добрич, родени в МБАЛ Добрич. И те са даже и близнаци две. Те са родени също на първи вечерта в 22 часа.